Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. С наближаване на лятото и рязкото повишаване на температурите, у нас бързо расте и политическото напрежение, свързано с последните опити да впечатлим Европа, а защо не и целия свят, с нашите ненадминати способности да се преструваме на инициативни и успешни, въпреки липсата на увереност и вяра в светлото бъдеще. Стига ни тази награда, да ни кажат браво от Брюксел и да потупат насърчително по рамото нашите любими ръководители. Ако не дай Боже, някъде там при големите началници подучим или подочуем, че се задават съкращения на досегашните финансови поточета за непослушните европейски партньори, тогава скачаме като ужилени и се втурваме да го играем най-активни отличници в битката за опазване на паричната рента, идваща от Брюксел. Показните арести на дребни риби от местния криминален фолклор, както и умелото подклаждане на геополитически скандали на тема фили и фоби, са част от политическата колонада, която се разиграва у нас винаги, когато трябва да заслужим следващия транш от външната лепта, позволяваща да крепим статуквото и да имитираме напредък по пътя към вълшебните евроатлантически ценности. Днес наши гости са журналистката Нора Стоичкова, юристът Атанас Желещев и бившият кмет на София Александър Каракачанов. Здравейте, колеги! Радвам се да ви видя. Здравейте! Където така се добре дошли в нашото студио с наближаване на последните седмици от прословутото ни европейско председателство. Оживлението в публичното пространство става все по-изнервящо и ни кара неволно да се запитаме какви ще ги дъвчим ние, новинарите и аналитиците, след края на този доста шумен период и дали четирите оркестъра на радиото принудили премиера Борисов така да научи за тяхното съществуване в последния момент, ще свират края на нашата юнска председателска роля реквиемът на Верди или пък одата на радостта. Госпожо Стоичкова, вие как смятате? Какво ще правим ние на този хубав ден, когато свърши председателството? Аз смятам, че тогава ще се случат няколко на неща, които са свързани пряко с благополучието и благосостоянието на народа. Тогава ще стане ясно какви са новите цени на тока, на парното, на водата. И тогава, през цялото лято, докато уж сме на море, вече не можем да си го позволим, ще чакаме новите си сметки. След председателството, вчера гледах някакъв клип, който един високопоставен европейски чиновник с немски звучащо име, не мога да го възпроизведа в момента, казваше на Борисов: Борисов, и да ги изгоните тия, веднага след като свърши европредседателството. Ставаше въпрос за патриотичната коалиция. Нали? Сериозно, така да му казвам. Това беше излъчено по телевизия Алфа. Беше отрязано и беше разхвърлено. Аз го намерих във Фейсбук, в един от безкрайните там сайтове, които шерват подобни беше председател клипове на Либералния интернационал. Много се извинявам, да. Председателя на Либералния интернационал. А, благодаря, това са тия Сашо на ДПС хората, гостите. И тия, ама грозно, и тия, господин Борисов, да ги изхвърлите след края на председателството. Колега, чухте ли го вие това? Да, чух го. Да. Надявам се вие също да го коментирате. Да правим. Аз смятам, че ще има някакво подобно сътресение в политически план. Не смятам, че Борисов ще тръгне да изпълнява тази поръка, за да вкара, да кажем, ДПС на тяхно място. Обаче, от друга страна, в самата патриотична коалиция се чува, нали, така, известно търкане между запчатите колела. Гледах вчера и Каракачанов и той не беше много уверен, като кажете, за че абсолютно с господин Борисов на посещението в терен. Тоест, очаква се известно така друсане на политическите пластове, но аз не вярвам, че Борисов ще изхвърли веднага на 1 юли патриотичния фронт от като коалиционен партньор. Най-малкото, защото една подкрепа на ДПС доста по-бързо ще свърши нашата така работа по свалянето на тази коалиция. Между другото, не звучите, госпожо Стоичкова, като представителката на юнашкото племе, тръгнало за владява Балканите, Европа. Някога да съм ви пришла на предводител на юнашко племе?
Да. Поне така завещаха прадедите. При мене идват ловците от Хасковския край да ме молят да ги поведа. Ловците, въоръжени мъже, идват чакайте, с влак, с автобус и ме канат в Ловния съюз и викат: госпожо, поведете ни. Аз нямам нищо против да ги поведа, но аз ще ги проведа право към Министерския съвет, както знаем от 9 септември. Добре, господин Карате... МВР, радиото и телевизията. Мендрото, да, ще има кой да ви свири оркестрите. Интернет света. Четири. Как Борисов научи, че има четири оркестра? Той ясно го научи. Там, наистина ли е така? Радиото с четири оркестра. Щом Борисов го казва, значи... Значи няма, няма лабаво. Има, нормално е да има четири оркестри на национална радио. Не, аз защото... не казвам нищо лошо, нали? Това, че Борисов единствено, което го интересуваше на времето... Да не му свират под прозореца, да, това го дразни. На времето беше много забавен за мен, когато той каза, че иска да затвори БАН, но се колебае дали да не остави Министерството по метеорология, нали? Но аз не знам дали той го бъркаше с метеорология. Да не взема да затворят времето. Това е по-грамоти. Сега вика... Да не взема да затворят времето. Congratulations, вече израсна. И те не са се нещо... И те са нервни, нещо и те искат заплати. Изобщо всеки иска. Господин Каракачанов, да си кмет в София днес е вълнуващо и доста опасно приключение. На вас не успяха на времето да сложат березници при кметския ви мандат. Може ли да ви смятаме за късметлие в това отношение? Интересна истината, никога не съм обвинявали нито в медии, нито в... Само трябваше ли? Може да... Проблем... Как се чувствате? Съвестта ви чиста? Съвестта ми е абсолютно чиста, защото... Вижте, там тогава първо нямаш как да се прави да искаш голяма корупция. Корупцията беше сравнително дребна и вървеше на равнище общински. И началото бяхме, да. Общински кметове вървеше. Тогава почна голямата далавера с раздаването на малки помещения от местните кметове. И аз първият голям конфликт в СДС всъщност тръгна от мене, защото аз пуснах една наредба като столичен кмет, че им забранявам да раздават лично тези помещения. Под найма те си ги раздаваха на своя хора срещу съответно. Нали, облага. Само това може да става чрез конкурс. Открит конкурс, всеки идва, предлага се цената и тогава. Да знаете какъв ужас настана. Имаше един кмет на Сердик, известен, който скачаше с едни такива страшни очи. И се чака да ме зададат всичките местни кмето. Така че на това равнище беше... А на вие кого заместихте? Янчулев, значи, Янчулев ме замести. Аз съм първият демократичен кмет. Първият демократичен кмет. Тогава нямаше какво да се разпределя още. Така ли, всичко беше на куп. После стана Витушка да е продава. Народната власт, извинете. Витушка, не можахте да се облажите вие, като се продаваш. Значи, всичко се пак опира до човек. Естествено, значи, разбира се. Вижте, може да се облажиш по всяко време. Аз може да се облажа. Не е толкова голямо желанието, но просто други не бяха приоритетите тогава. Не беше още стигнал до тази гмеш, която дойде след това. Мене ми е разказал заместник кмет на тия районните кметства, че като мине от, да не кажа от коя улица там, защото мога да се сетите ме кой е, като минал от един на другия край, го чакали с пликовете. Там различни заведения, той винаги има, вика, някакви нарушения. И хората, вика, за да не ги проверявам, си чакат и само минаваш, събираш пликовете и си отиваш. Това по всяко време може да се направи. Въпросът е, че после стана като една традиция в България. А смятате ли, че този случай с госпожа Иванчева има нещо съмнително или пък... Тръгнахме да се доказваме пред Брюксел, защото има една опасност, който не се е доказал. Тук има един период, който почва да пресъхват кранчетата с европейските пари. И ако нямаме арести, няма ни... аз така поне чук, нямало да ни дават пари. Сега аз бих казал следното. Аз повече се притеснявам не дали от това госпожа Иванчева изколиха шапка. Това според мен е по-малкият проблем. Да. А дали наистина тя не е взела и според мен, за съжаление, по-вероятно е второто. Не, тя ще се взели се, но въпросът е друг. Въпросът е тази система да забавиш строеж или пък поръчка, може ли да се окаже златоносна според вас? Защото вие познавате отвътре. Тя отдавна се е ползвала за някакъв вид източване на пари, но аз мисля, че госпожа Иванчева просто е проявила прегалено лакомия. Защото то наистина е смешно. Затова за нещо, което е чисто процедурно, ти да се опитваш да искаш 1 милион. Нали, това е несигурно. Да, някой в... Аз съм сигурен, колкото да звучи цинично, че тя ако била поискала едно 10 000 скромно, ще да ги получи. Някой писаха нова американска база, ли ще се строи там, сом такъв е голям. Но аз изказвам едно друго съжаление, което за мен е много по-важно. Вижте, госпожа Иванчева беше избрана наистина като един символ на гражданската това е важно. И за съжаление, аз затова казвам, че съм притеснен. Ако тя наистина е взела, по-вероятно да е така,
Това е наистина съсипва и отхвърля тази идея за гражданското участие, отхвърля назад и партийците абсолютно се радват. Всички, но размяташе, че има списък. Да, новата комисия, тя явно вече влиза с летящ старт, новата комисия за борба с корупцията. Смяташе, защото някой намекна, че вече има списък с доста голям брой така кандидати за славата на белезниците. Но Иванчева, да кажем, е първата, точно както казва Сашо, че няма политическа подкрепа, независим кандидат и затова почват с нея първо. Ами, ако госпожа Иванчева е толкова корумпирана и е представител на гражданското общество, ако да кажем, за останалите 20 колко кмета са в София, те са чисти и селите в бело, така ли? Не, аз питам. А, не, да, дайте така, всички живеем тук в София. Много добре знаем какво се случва и с междублоковото пространство, и с детските площадки, и с градинките и така нататък. Не е това. Има един комисионер там между Иванчева и този въпросния бившият строителен. Бившият кмет, който си е взел 14 000 евро комисионна. За мене, така като ги гледам отстрани нещата, аз не бих казала, че госпожа Иванчева е поискала парите. Толкова. Не ми изглежда така. Колкото този посредник помежду, който е сготвил цялата работа и бързала да се признае за виновен. На мене това ми стои сглобено и скроено. Аз искрено се надявам да излезе истината. Не отхвърлям възможността Иванчева наистина да е корумпирана, но много по-вероятно е това да прилича на оперативно полицейско мероприятие. Защото този посредник всъщност е поискал парите, всъщност е носил парите и си взел, разбираш, и докато ги носи 14 000 евро от комисионната, която първият транш на комисионната от 70 000. Хубаво. Мен това не ме толкова трови, колкото това, че с този случай се опитват да прикрият далеч по-големи зулуми, които стават, например, в Лозенец с тия многоетажни сгради. Да, ще говорим, това е много важно. Това. Ние всички, казвам, тук сме в София живеем и отдавна при това. И този град не може в един гъсто заселен и застроен квартал като Лозенец, там беше едно време село, да дигна 30-етажна сграда и така. Разбираш ли, на нищото. Там има един стърчащ блок, който е 11-12 етажа и той стои малко като, нали, еме от едно време, стои малко така грубо в на архитектурния пейзаж. Но по цяла София, ако почнат да никнат на всяко място такива огромни набостъргачи, това просто ще загрози града. Няма да го направи по-хубав, приятен за живеене, за разходки, ако щете. Аз ще го направи. Първо ще го напълни в този район, в който е набостъргача, ще усили трафика. Най-малкото, защото отдолу ще има огромни паркинзи и всички се стремат на там, нали, за да си паркират колите, тъй като в центъра могат да се събират пари за паркоместа, но нямаше воля тия пари, които събират по 60 милиона или там колко на определен период, да ги вложат в изграждане на такива паркинзи, къде човек да си остави колата и да тръгне пеш. Така че ще има много голям хаос от тук нататък в София, тъй като има и големи пари. Значи натиска на големите пари е следния. Много лесно, не просто се пазаруват чиновници, много лесно се разчиства пътя пред големите пари, защото всички се нареждат отстрани и чакат някой да им фърли някоя труха. И както каза Сашо тук, прав е, всичко опира до човека, до морала. Той беше първия кмет, демократично избран. Втория демократично избран кмет открадна целия езовир Искър. Да, аз не знам дали... Спомняте как ходихме и точихме туби с минерална вода от централна баня и си ги изливахме в туалетната, защото не се дишаш. Просто това продължи с месеци, докато есените дъждове и зимните не напълниха каскада Искър. На какво прилича това? Ето ви единия човек, който... Всичко е било под ръката на господин Сашо. А Сашо добре, че го махнаха, можеше и той да продаде язовир. Това ще да кажа, че Сашо, ако се беше научил да краде, днес като той ще е министър-председател, а нямаше да е Борисов. Ясно, чакай на сега, вие пък, ай сега изкарах премиера краде. Най-малко министър. Когато го казахте, излезе, че аз просто съм недостатъчно образован, ненаучен. Еми те, президента започна да раздава така, да казва кой не може да чете. Според президента, еди кой си и така. Не се научил да краде, иска да каже, че е въпрос на морал още веднъж. Това е морал. Никой няма да ви повярва, че морал е решаваш. Тук у нас вече морал не се цени, господин Каракачанов. Не мисля, че е така. Вътрешно някой може и да го цени, ама така не мисля, да се чули така, някой и така. Ако не променим този начин на мислене, наистина ще добре, се сменим. Добре, шегата на страни. Тук сме свикнали да се шегуваме, да не ви правим впечатление, разбира се. Господин Желещи, вие като Дон Кихот бяхте известен с това, че се борите за отдавна с вятърните мелници на съдебната система. Обаче майче и вас ви преодоляха те. Чухме, че сагата с царските имоти вече приближава финалната точка. Смятате ли, че наистина
края на тази година ще се даде окончателно решение от съда в Европа. Господин Солаков, да. Аз се занимавам с този казус от 2003 година. Знам, вие сте ветерана в този казус. Да. И съм писал в различни вестници, интервюта съм давал в различни вестници, занимавал съм министри от различни правителства и доживях да видя в решение на Върховния касационен съд и на по-нишите инстанции отразено онова, което аз години наред поддържах. Върховния касационен съд по делото за двореца Кричим, както и... Го зачерта за царското семейство. Поне да, това го зачерта. Дока... Да. Почти възпроизведоха всички онези мои твърдения. Не защото са ги чели от мен, а защото мислят по същия начин, по който аз съм мислял. Има си хаста. Все пак юридическата мисъл трябва да има еднакви критерии. И ние виждаме сега с определението на съда в Страсбург, че и той одобрява тази позиция на българския съд. Да, но там съд. Прочетахме нещо, което за нашия масов зрител поне останаха с впечатление, че с изключение на Кричим всичко друго ще ми им върнем. Или поне ще вземат пари за тях. Няма такова така, нещо. Кажете, аз за това сега, говори се, предлагат се споразумение и то споразумението се предлага от страна на адвокатите, процесуалните представители на господин Сакскобургготски. Но аз се чудя какво предлага те в замяна на съгласието на българското правителство? За да едната, защото при спогодба, всяка от страните трябва да отстъпи нещо. Най-напред трябва да изясним един въпрос. В българската правна система, дори и хората от последното селце, с приемане на закона за възстановяване правото на собственост върху земеделски земи, разбраха и тези, които не знаеха, научиха, че правото на собственост се доказва с нотариален акт, с документ за собственост. Когато някой е построил някоя постройка, независимо голяма или малка, върху чужда земя, той предварително трябва да е получил разрешение или съгласие на този собственик, на който е земята. Още от римското право е дошъл и в нашето право принципа, че който е собственик на земята, той е собственик и на построеното върху тази земя. Освен ако между страните не е договорено друго. Тоест, собственика на земята писменно да е дал съгласие. Добре, дайте да го снимем това, да. Аз не случайно започвам от този въпрос. Защото никой до сега от адвокатите на господин Сакскобургготски и на госпожа Мария Луиза не е показал документи за собственост за тези имоти. И благодарение на това, че областният управител на Пловдив, господин Тодор Петков, се оказа един достоен българин, отказа да предаде този дворец на фамилията и ги накара те да водят дела и да доказват правото си на собственост. Да, но другите дворци, майче, както каза адвокат Екимджиев, ще имали 80% вероятност да получат или обещетение, или да им ги върнат. Така ли е? Господин Солаков, адвокатът на всяка една от страните говори това, което е в интерес така на неговия клиент и премалчава. Аз не казвам, че лъжи, премалчава онези факти, които не са в интерес на неговия клиент. Аз имам всички документи за всички имоти, от които се вижда, че няма и имот, за който те да имат нотариален акт. Единственият, за който се говореше, е двореца в село Баня. И когато аз се заинтересувах преди известно време, как стои въпросът там? Ами в закона за одържавяване на имотите на бившата царска фамилия е казано: одържавяват се всички придобити лично или по наследство. Следователно, дори и да имат нотариални актове, тези имоти
които са били техни, а никъде не е казано, не е показан документ за собственост. Способни ли са, господин Желещев, юридическите агенти на държавата, които защитават нейните интереси, те способни ли са да доведат делото до успешен край за нашите данъкоплатци? Защото в крайна сметка, ако трябва да се плаща, ще го плащаме ние. Сега, няма да плаща правителството. Аз познавам, знам имената на двама от процесуалните представители на държавата по делата тук в България. Да, да. Госпожа Ирен Савова и Петър Петров, който беше за за двореца Ситняково. Така. Ами и двамата, а и преди това пък професор Петров, Владо Петров и Любен Денев, те доказаха своите възможности, доказаха правотата и законността на тезата на държавата и те спечелиха тези дела. Сега, има още десящи дела. Въпросът е, в Страсбург съдебният състав как ще погледне на тези въпроси? И за мен много важна роля се отрежда на българската прокуратура. Защо? Защото българската прокуратура трябва да докаже по безспорен начин, че всички тези имоти са дадени незаконно на фамилията Сакскобургготски, защото те не са представили документ за собственост и са диактувани без законово основание, т.е. извършено е престъпление. Господин Каракачанов, вие този случай заварихте ли го, по-точно той завари ли ви, беше много рано, още не си беше, защото Сари не се говореше за това. Но знаете горе-долу как протече. Имаше един област, столичен управител. Олимпи Панов. Областен. Той им даде всичкото. Нали? Така, и после вашия заместник Софиянски. Той беше един от двигателите. Той като дойде господин Сакскобургготски, всички решиха, че вече това е ще връща иконата на когото трябва да се молят. И тръгнаха да правят правомерни стъпки. Царството се... Той затова, аз от това се, господин Желещев, от това се притеснявам, че съдът в Страсбург даде на страните възможност да се договорят. И аз мисля, че близките връзки на премиера с царя може да окажат влияние и да дадеме нещо, доста да дадеме, госпожа Стоичко. Има един икономически аспект в цялата работа. Да. Слушах внимателно адвокат Кимджиев какво обясняваше, защо той е поел делото и така нататък, пък в началото е бил противник. Не коментирам защо господин Кимджиев мина от другата страна, защото за всички е ясно. Коментирам следното. Това, което обясни господин Кимджиев, че са нарушени правата на царското семейство и на Сакскобургготски, защото според акта, с който им е отдадено за ползване, примерно Вране и другите имоти, пише там, че те трябва да го управляват като добър собственик. Тоест всички разходи по поддръжка на тези огромни имения се поемат от царската фамилия. Точно на 10-та година, откакто те са влезли във владение с този акт на Министерски съвет, точно на 10-та година Симеон Сакскобургготски тръгва да съди България за пропуснати ползи или за какво ли не. Накрая ще се окаже, че за тези 10 години те са похарчили толкова много пари за поддръжка на тези имения, че може да се постигне до споразумение и ние да им отстъпим, вместо да им плащаме кеш за пореден път на тази фамилия, да им платим и 680 милиона евро, на колкото се оценяват имотите, за които те претендират. Да им отстъпим някое царско имение, така пито платено, нали, бартер тип. Обаче, аз искам да кажа нещо. Държавата има много големи възможности. Гледала съм ги лично като говорител на Агенция за приватизация в битката срещу гад Зееви, който взе Балкан за 150 хиляди долара. Има много адвокати, международни адвокати, които са изключително добри. Няма да споменавам имена, но те са известни на държавната администрация. Ако тези хора бъдат мобилизирани, аз съм ги виждала как печелят делото. Те са скъпи. На времето взеха 120 хиляди лева за първото или долара беше за първото дело, нали, в хода на делото, за първата част от делото срещу Гадзееви. Но тези хора бяха толкова добри, че го спечелиха. Така че България има действително юристи, които са на международно ниво и могат да ни защитат. Въпросът е, защо
държавата не прави нищо, че нашите най-добри юристи стават адвокати, влизат в ролята на адвокати на царското семейство, което на всички наши ни коства между 680 милиона до 1 милиард. Защо продължаваме ние да седим така отстрани и някакви хора, тук господин Желевчев изясни, които на един нотариален акт не са показали, да ползват. Ми дайте ни на нас време. Ето така тримата. Знаеш как хубаво ще управляваме време. Даже ще направим курорт вътре и пари ще спечелим. И данъци ще плащаме. Ама пак метове. Ето отговор, да каже не, първо Саш и после господин Желевчев. Отговор е много прост. Да. Еми, какво прави в момента поредната си игра, а нашия министър-председател? Той е голям играч и умее така да балансира. Да, умее. Да му ходи с нея, с бившото царско величие, ходи до Саудитска Арабия. Така, постоянно размахвате мечове там, да. Да, постоянно правят някаква агитация за Сакско-Бургоски, как той страшни връзки, страшна помощ, той ще ни е лице, не знам къде, на няколко места го убивиха за лице на България. Аз от това се притеснявам, да не го обявиме за вечна брошка, която да си я носиме на ревера и да плащаме ние тук за тази брошка. Дойде в крайна сметка на всички, стана ясно, единствено да се вземе имотите. Излага хората, че аз съм се наше да прави. И всъщност единственото, което той се занимаваше сериозно, лично, всичко го беше оставил на своите заместници, финанси и прочее, той се занимаваше да се връща имотите. Ние ми, както виждаме, напредва. Господин Желечев, каква ви е прогнозата? Какво ще се случи? Аз дайте да не влизаме в подробности обаче. Аз искам да допълня за добрите адвокати. Да. Не знам кой е адвоката сега, представител на държавата в Страсбург, но от господин Икимджиев чух по телевизията, че са наели адвокат, на който е платено 2 милиона и половина, но не разбрах евро или... Абе, няма значение, да, ние не ги броиме вече. Но става въпрос за скъпо платен адвокат. И въпросът е дали той ще се умее и дали прокуратурата ще констатира по безспорен начин, че тези имоти са дадени по престъпен начин. Са в нарушение на закона. Да, ще говорим за прокуратурата. Колкото за мечовите, понеже стана въпрос, мен ме занимава много този въпрос, защото следя какво става. Да. Чудя се, кои са тези съветници, които дават съвет на министър-председателя, да включва този човек, който съди България и излага България, излага министър-председателя, излага българския парламент пред Европа за наложения мораториум. Ма вие забравяте, че благодарение на този човек министър-председател е министър-председател сега. Аз съм го писал това на господин Бойко Борисов. Но независимо... Това е хубаво качество, че е благодарен. Но има и неблагодарници в това отношение. Но не може да има никакво споразумение по простата причина, че трябва да се тия, които управляват и ще подпишат споразумението, трябва да подписват споразумение в вреда на българската държава, защото българската държава не дължи нищо на тези личности, които ползват имоти. Напротив, те дължат огромни суми. Ето тук в един от вестниците пише, Сакско-Бургоски изкарал 2 милиона и половина лева от спорните гори, само от горите. За други имоти 3 милиона и половина и така нататък, и така нататък. Бедата е, че господин Борисов е време да се заеме, да търси отговорност от онези министри, които са бездействали, включително и от Сергей Станишев. Защото Сергей Станишев внесе законопроекта за мораториума, когато беше в опозиция. А когато дойде на власт, не направи нищо, въпреки че същия законопроект беше внесен отново от Георги Божинов. И как като само бяха, да виси, като бяха коалиционни точно партньори, разбира се. За да слуша, внесах отново законопроекта, без да го обсъдим. Вие къде сте видяли и чули да дойдеш на власт и да почнеш да съдиш коалиционния си партньор? Имаме възможност да чуем и зрителите. Дайте телефоните, уважаеми зрители. Време е и да чуем и вашия глас. Знаете условията, обаждате се, без да ругаете, говорите точно, ясно по темата. Първият зрител е на телефона. Добър ден, заповядайте. Много добър ден. Здравейте, кажете господин Станчо, слушам колко ви. Колко време е предаването? Не искам да кажа, че просто ли направя една забележка. Всъщност, възможно ли е партньорство между вълка и агнето? Ме вие с това вълк и с това агне всека седмица започвате.
В каква роля се изявявате? Вие агне ли сте, вълпи сте? Какъв сте? Искам да кажа следното. Да. А вие искате да преборите корупцията с празни приказки. И как с празни приказки? Ето тук съдебни дела се водят, Страсбург, съда, пари, милиони се дават на адвокат. Ви обясня, знаете ли, ние такива дърдорковци като мен и като вас имаме предостатъчно. А на вас не трябва дърдорковци, като само да обясняват с раз тук си закони, какво се прави. Но ти трябва... Вие какво бихте направили вие? Я да ви чуя вас. Бих направил това, което би направил другаря Сталин. Бих пуснал изпълнителите да борят корупцията. Кажете си направо, искате другаря Сталин да дойде и да вас да оправи всичко. Искам да запитам другаря Каракачанов една приказка, понеже да. Живе на улица Черковна. Да. Другаря Каракачанов, оставете го другаря Фартунов. Искам да кажа, че доскоро имаше една берелефна поставка на улицата на улица Черковна и булевард Мадрид на Паун Грозданов. Знам, вие сигурно сте видели, понеже живеете на улица Черковна. И нали, оттам знам, че може би сте минали и сте видяли. А сега тази къща, която беше нали, там на ъгъл на Черковна и на Мадрид, е съборена. И тази плоча, която беше на другарят Пон Грозданов, изчезна в неизвестна посока. Нали, пак един вид корупция. Аз си спомням, Владислав, питам, къде изчезна тази плоча, ако може да не обясните по някакъв начин? Добре, тъй като Сашо живееше там, Сашо сигурно си може. Значи аз отговарям за плочата. Отговарям за плочата. Значи, да. Доколко си спомням, улица Пон Грозданов е смениха доста по-след моя мандат. Как се казва Черковна сега? Сега да. Се казва Черковна, защото на времето по тази улица са отивали да се черковат, на края на улицата имало черква. Да. Пълн Грозданов е земеделски лидер. Да, нали? Сега оттам нататък трябва да питате или в общината къде отишла тая плоча. Аз, за съжаление, от 20 години не живея там. Убит преди 9 септември. Да, убит преди 9 септември. Така че има институции, които знаят това нещо. Все пак аз не мога но да. Но ето един комунист се сеща за един земеделски водач. Виж колко е интересно. Хората следят тия работи. И колкото и да им говорим за светлото на европейско бъдеще. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Здравейте, слушам! Да. С две думи искам да кажа следното. Да. След като ние сме избрали републикански път на развитие, дума не може да става за каквито да било царски имоти в една република. Сега всички тези монархи в Европа ще направят всичко възможно да помогнат на Симеон Сакскобургготски. Така че в този аспект искам да кажа следното. Не трябва ли да се приключи с монархическия начин на управление в Европа? Трябва да изберем един път. Дали ще сме републики, дали ще сме монархии и така нататък. Ако половината от Европа са монархи, а другата половина републики, какъв съюз ще правиме и как ще вървим нататък? Добре. Това искам да коментираме. Добре. Добре, да пуснем още един зрител и после ще отговорим монархията. Впрочем, монархията едва ли вече е проблем за нас. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Да! Към господин Каракачанов имам въпрос. Да. Тази книга, която издадаха на времето, тя си е още актуална. Никъде я няма по книжарните. Мафиотите изкупиха ли, скриха ли я. Там има пълен списък на кредитните милионери. Добре, ще го питам. Сашо, кажи бе, кажи за милионери. Ами, наведнъж да кажа всичко, ако трябва. Първо да. За монархите. Значи, първо в Европа са конституционни монархи и монархическата институция играе ролята на президентска с абсолютно никаква овластеност. Както се казва, английската царица царува, но не управлява английската кралица. Така че няма да се намесят там монархи, защото просто реално те не са монархи. Те са парламентарни републики, повечето от тях. Що се касае вече до това в България, дали има опасност от монархия, единственото положително, което е от участието на Симеон Сакскобургготски в властта, в управлението на България, че той разреши въпроса монархия или република веднъж завинаги. Няма никакъв шанс вече да има монархия в България. Добре, но това е това, аз казах преди малко. Спокойно, това, деца, да се радваме, да се хвалиме, че ние сме толерантни, че у нас всичко. Дори самият Симеон си е направил такова CV, става въпрос автобиография, в която показва какъв куриозен случай е той. Той дори се гордее с това, че един цар е бил премиер, па сега, ето както се казва, е дипломат на високо равнище. С което той доказва, че няма никакво значение дали си цар или си министър-председател, важното да си на власт за него. Това е проблема. Така че да забравим вече въпроса за монархията, той свърши. Добре, Нора, какво смяташ? Имаме ли шанс? Питаше господина за кредитните милионери. Да, тая книга се изчерпа.
Това е твоя книга, така ли? Та не е моя книга, въз основа на това, че аз познах един закон, с който излезаха всичките, които са вземали кредити и не са ги връщали. Това става дума, когато стана голямата криза 96-97 година. Излезеха един куп хора, които трябваше да връщат пари, но Иван Костов спря този процес. Тая книга, и Върховния касационен съд, но това са подробности. Ако искат толкова да влезат на моя сайт karakachanov.eu, там могат да ги свържат. Но, между другото, ето Англия, вижте как си уважават монархията, ето оня ден ни занимаваха с английското семейство, кралското. Ние фактически ние сме готови за да имаме едно такова тунеядско общество от царедворци. Като гледам, тук има толкова кандидати за царедворци. Що не си спретна мен? Ето, ти ще станеш придворна дама. Желещев ще стане министър на финансите. Кажете, да, шегувам се, но не сме ли озрели. Малко като агент провокатор ми звучите, господин Сурата. Аз не съм провокатор. Агент провокатор тук сред нашата бодра компания. Това, което... Извинявам се, прекъсвам ли те, Сашо? Това, което искам да кажа, че господин Сакскобургготски имаше финансови проблеми преди да му подготвят връщането в България през 2000-та година. Когато на 5 септември 2000-та година шефа на дирекция на полицията отида лично на 18-ти етаж, където бяха запазили с Мария Луиза, да им даде българските паспорти. Първата и основна грешка беше свършена от правителството на Иван Костов по отношение на Сакскобургготски. Ако има някой, на който да благодарим, че България е ограбвана от една фамилия, наречена царска, именно на този човек трябва да се благодари най-вече. Защото той им даде паспортите. Той им посла. А след това НДСВ, което дойде и нали, всички, доста, не всички българи обаче, доста голяма част от българите, повярваха на неговите 800 дни, че ще ни оправи. Е, той наистина ни оправи, защото за 800 дни в обща линия успя да влезе във владение, не знам как, нали, в нарушението, като чувам от господин Желевчев, на сума закони, във владение на царските имоти, които всъщност, доколкото съм чела внимателно във вестник Труд, излизаше, принадлежат на интендантството, нали така, а не на царската фамилия. Едва що влезнал в тия във владение и бам свали гората в Рила. По едно време се говореше, че и Мусала е негов. Нали? И свали гората и я изнесе 100 годишна гора. Чамова гора изнесе. Тоест, ние откакто този е стъпил 2000-та година, до ден днешен 18 години, само го правим богат. Да те кажа, този човек е тунеядец по ние мащаби, които ние загърбихме. И смятам, че трябва да бъде натиран, както казва Алеко Константинов, като я банджийско псе. Той няма няма една капчица българска кръв. Нито той, нито неговите наследници. Той не е българин. Добре. Щом не е българин, той е тук, за да оправим неговото материално положение. Значи, ние този дразнител, който сега ще ни съди в Страсбург, и вярвайте ми, ще ни осъди за 600 или 1 милиард евро, и ние ще му ги плащаме, или пък ще му върнем имотите задължение. Ще ни осъди този. Защото ние не можем да се мобилизираме срещу една балха. Седнали сме тук да си играем на антикорупция, да си играем на държава. Аз? Държава означава ред. Аз говоря, искам да си кажа това, което съм решила да кажа. Като отидем някъде да кажем, нали, говорихме много третото царство, четвъртото царство, че си имаме цар, че си имаме на всякъде така аристокрация, мога да го играеме така. Ние сега си имаме цар. Не си ли струва това няколко стотин милиона? Това ми е мисълта. Ние сега си имаме цар, нарича се Бойко. Аз искам да отговоря на вашия въпрос. Сега страна съвсем сериозно питам. Кажете. На вашия въпрос, възможно ли е да се върне монархията така на нас? Имал съм възможност от други телевизии, във връзка с този казус, да кажа, че съветниците на господин Сакскобургготски направиха всичко възможно от душата на българина да се изцеди и последната монархическа капка на симпатии към монархията. Това, което и аз казах. С това той отврати голяма част от българския народ и съм категоричен, че никога няма да се върне. Фактът, че самата партия се стопи като снежна топка само за бедата. За време. Няма вече монархисти като партия. Преди имаше едни малки партии монархически, те изчезнаха. Ясно. Бедата е в друго, че ваши колеги, журналисти, водещи телевизии, политици,
постоянно говорят Негово величество, Ваше величество, а дори някой по телевизията, няма да каже името му, много високо поставен държавник, казва цар Симеон II. В вестник Труд още 2001 година професор Нено Неновски е казал: у нас Симеон II става господин Сакс-Бургоцки. Да. Следователно няма цар Симеон, няма величество, няма княгиня Мария Луиза, има бившата княгиня Мария Луиза, бившия български цар Симеон Сакс. Добре, имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден. Заповядайте. Добър ден, аз съм бивш лисовът и титулярите в горския сектор, с това, че свой Мъглена Покшива ми са випускници от една група. Първо, освен това, горите ги върна пак моя съвипусница от това от Самоков, Мария Паунова. Първо, те са му бащиния. Нека да не спорим за това, съдът Страсбург се произнесе. Второ, сечите се проведоха по тъй наречения лесоустройствен проект, който се прави веднъж на 10 години. Според Мария Паунова не беше влизано там 60 години. Те са такива, каквито са предвидени там, предимно санитарни. Съдът се произнесе в правомерността на сечите. Напротив, те, ако не бяха негови, щяха много повече да ги съсипят. Плюс това, печалбата от тъй наречените подобни сечи, предимно санитарни, са някъде пъти по-малко от другите. Защо не говорите за умишлените горски пожари по времето на Костов, когато продаваха брак у пожарената дървесина, тя беше абсолютно добро качество? Пак царя ги спря. Моля ви се, как продължавате на умряло куче нож за вади? Ей, как е? Вие па го уморихте и го нарекохте царя е с претенции да бъде вишостоящ дипломат, ходи по Саудитска Арабия, ви умряло куче го нарича. А нещо лошо прави ли на България в момента? Еми ето, иска да... Отваря вратите. Иска да му далеме, вие ще ги плащате и ние ще ги плащаме тия пари. Еми, като са бащиния, ще ги плащаме. Ами ето казват ви адвокатите, че не са негови. Ами нека да видим в съда. Е, добре, ще видим. Защо спорим тук? Добре, благодаря ви. Аз искам да отговоря на госпожата. Уважаема госпожо, аз, понеже се занимавах и с въпроса за горите, получих писмо от един заместник министър на горите, 78-9 година е бил, и ръководител на една група лесовъди, които защитаваха българските интереси по отношение на горите, и той ми изпрати материал, подготвен от лесовъди, специалисти в областта на правото, и там доказват по безспорен начин, че от 1894 година тези гори са държавна собственост. Това е тяхното становище, което и аз поделям. Но ето в ръцете ми е решение на Върховния касационен съд, 40 страници написани от докладчика на съда Камелия Маринова, която е изследвала собствеността на тези гори още от времето на турското присъствие, както някой казва, наричат турското робство в България. И ме прави впечатление, от отоманските закони до сега тези гори са били винаги държавна собственост. Така че спор по този въпрос не може да има. Цял труд, 40 страници за изследване на цялото законодателство. Но госпожата може да е права за нещо друго, че като почувства се временно собственик, цар е да я осъществява някакъв контрол на тия гори. Истината е, че там няма гола сеч. Да. Защото някои бяха казали, че има гола сеч, всичко е сеч. Но не е вярно това. Санитарната сеч е допустима. Но пак си спечелил пари от това, защото те са доста... Спечелил пари, бе, той ще каже пък... И тия около него най-много спечели. Аз поддържам дворците. Той пък поддържа дворците. Нали? Сега погледнато твоят следшественик Софиянски, нали, му даде Врания така много странен статут. Хем парк, хем той да е в парка. Аз не мога да разбера как става тази работа. Цара като скулптура в парка ли беше там? Значи добри беше? Съветници юридически има. Идеята беше проста, понеже парка се поддържа скъпо, да го поддържа общината. Ама той от време на време дава някой концерт. Аз го посъветвах по-често и поне така мога да му признаеме някаква заслуга там. Защото дава така
хубави концертно, тогава трябва да държи, да дава пари за найем, за да може да арендова градината, а той не дава такива неща. Добре, айде стига с царя, защото ми... Да, се заслужава. Но ви питам нещо, чакате да пуснем един зрител. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Да, слушам ви. Ами, да започнем от последната ви зрителка, която не знам. Виждаме, че корупцията не е от вчера, може би, извинявам се за тая дума. Mm-hmm. И то в дните, нека госпожа завършила лесно-технически, не обиждам другите лесовъди, защото там има много добри. Ами той ги поддържа горите като негова собственост, а те никога не са били, знаем, за интендантското обслужване. И още по-страшно е това да го говорим в дните, сега в дните, когато на априлско, годишнина от априлското въстание, първото привременно правителство, първото народно събрание, и ние сега да говорим за този, който ни оправи там с Миглена Кунева за 800 дни, който продаде орлите и на дядо си. Чакайте сега, и вие почвате с градския фолклор. Дайте да говорим по същество. Мога да продава каквото си иска. Негови са ордените. Вие ако имате ордени и ви дадат 1 милион, няма ли да ги продадете? 15 хиляди. Моля ви се. За 15 хиляди. Добре, добре. Въпросът е друг. Въпросът е, разбрахме, аз само питах, по-добре ли е тия ниви, т.е. гори, докато се текат процесите, да бяха изоставени или пък царя се е грижил за тях и направил някакво добро дело. Поне България печели от това, че горите не са изчезнали. Това е нещо, което... Той не се е грижил за тях. Аз вече съм учуден какво трябва да се съгласиме. Понякога, ако си добър стопанин, но незаконен, дали трябва да се примириме с това? Вижте, горите да. Биха прекрасно съществували без да се прави санитарна сеч там, за да може да се продаде. Абе, не е така. Че... Мини през парка на свободата, сега както го наричат Борисовата градина, доскоро бяха нападали дървета, значи, никой не чистеше вътре. И всеки и тя най-представителната градина никой не се грижи. Бъркате градина с действени гори. Да, са различни. Те си имат собствен процес, даже напротив, трябва да падне дървото да изни, за да натури почвата и прочее. Да, знам. Това, ама... Вижте, не си заслужава. Нали е грозна, като минаваш дърветата, като в тия приказки Хензел и Гретел. Нека да кажа така. Сакско-Бургос си не заслужава да му отделяме толкова много време. Е, не смутнено, обаче тук е господин Желещев. Просто той е ясен от морална цепа. Който това е делото на живота ми. Господин Желещев, обаче в същото време, като правя паралел с случая Станко Тодоранов, на който и вие сте юридически съветник. Адвокат, и знаете как за царя какви привилегии си дават, а за нашият Станко Тодоранов, който му имаше едно парче на плажа в Свети Никола, там Черноморец, който ту му го взима, ту му го дават така нареченото Министерство на отбраната. Защо така сме мащеха към малките дребните собственици, а към царските царедворците сме така всеобхватно готови да работиме за тях на полза. Как стигна случая с господин Тодоранов? Останко Димитранов. Димитранов, поставяйте аз път Тодоранов. Димитранов, да. Случая още не е приключил формално. Да кажем правото, за нашите тук зрители. За 1520 квадратни метра 15 години воювам и благодарение, че се намериха достойни съдии в Бургаския районен съд и в Бургаския административен окръжен съд, които зачетоха правото на собственост на този човек и не можем да измъкнем имота от лапите на военното министерство. Ето, как може военното министерство да държи с десетилетия имоти, които са частни, които имаме толкова години вече за така нареченото връщане на имотите за реституции, да не му ги върнат? Този имот попада в едно полуостровче, така, от 174 декара. Едва ли има по-хубав полуостров на българското Черноморие? И хубав плаж, да. Да. И за Атия ли говорите? Не. За Черноморец. Черноморец. Близо до него е къмпинг-градина. Да. Къмпинг-градина до него. И такова местенце за яхтено пристанище. И като имате предвид, че Министерството иска да го продаде този имот от 174 декара по данъчна оценка, завишена с 10%. Данъчната оценка е 34 стотинки. С 10% завишена, да кажем, 40 стотинки. При наддаването
което кой знае колко ще бъде явно, да стигне до 2 лева. Еми 174 декара да купиш, т.е. да ти го подарят там и какви палати ще бъдат построени, какви сараи ще бъдат строени. И за това нещо повече. Двама министри, министъра на отбраната и на регионалното развитие, не искат да признаят съдебно решение, макар че в закона, наказателния кодекс е записано, че се носи наказателна отговорност за неизпълнение на съдебни решения. А какво искат да го правят? Може би те се крият зад националната сигурност. Да, нали? Не. Той вече е частна държавна собственост. Няма бази, няма нищо. Да. Пък, понеже стана въпрос за бази, да видите какви сгради има там, в какво окаяно състояние са, и поставих въпроса в прокуратурата. Да бъде извършена проверка, има ли безстопанственост. Защото тези сгради, когато са ползвани, не са били в такова окаяно състояние. За съжаление, никой не желая да обърне внимание на този въпрос. Министерството на отбраната се занимава с други по-висши проблеми на България. Той самолети ще купува, големи работи. Да. Ама той има достатъчно служители, които да се занимават с тези въпроси. Но на обикновените граждани не връща имот. Да. И това е, трябва да кажем. Да. Сашо, ти искаш да кажеш нещо? Не съм запознат с този случай. Добре, не, аз по принцип за тия хубави сладки места, където уж се махат военните, там имаш и на базата Атия, там и на други места имаше. Лошо, че резултатът, че накрая се застроява всичко. А, така и накрая. Че собствеността вече. Ама не, човека му го връщат, ама не му дават да строи. Да влези, така ли беше? Не му дават да влези. Един стол му дават. Да само влези. Един стол да влезе в водата. Не може да влезе. Не може да влезе. А на друг негов съсед, на който възстановиха правото на собственост, за да влиза в имота си, му поискаха 6 или 8 хиляди лева. За да му дадат път да влиза в имота. Ето това е, аз го казвам не случайно, за да може главният прокурор Цацаров, защото той тук твърди, че действията на прокуратурата са във възходяща линия, че масово вече се защитава справедливостта в нашето... Ма аз съм го сезирал за този случай. Нищо няма. Да. Добър ден, заповядайте, ало. Ами, извинявам, все пак се обаждам лесовъдката. Ама не дейте, моля, че решим го въпроса. Не може ни прекъснато да актуализирате темата. Горите му бяха върнати до 2000-та година. Така че... Незаконно, госпожо, незаконно. Да. Знаете, около него имаше кметове, областни управители, които бяха от царската партия, които незаконно ги връщаха. Разбирате ли? От 2000-та година, това проверете... Вие сега, вие помните ли как неговите съпартийци държаха важни места, важни постове и му ги връщаха? Още веднъж повтарям. Повечето имоти му бяха върнати, в това число и горите, до 2000-та година. Той дойде 2001-та. Мария Пунова баща й беше партиен секретар на Смолен. Тя въобще си нямаше понятие от монархия и не му е слугувала. Ето, слушайте сега, Желевчев, слушайте, остане. Аз препоръчвам... Няма да го слушам, Желевчев, защото той... Е, няма вас па да ви слушаме, Препоръчвам на госпожата да влезе в интернет на Върховния касационен съд, да намери решение номер 68 от 14.07.16 година по касационно гражданско дело 6043 от 15-та година. Това решение, за което говорих господин преди малко, Желесев, това е, цял труд по казуса гори. Неспасяеми спорове между филите и фобите. Тук, нали, преди малко в началото казах, че и царското семейство има фили и фоби, и къде ли не, вече сме се разделили на по два лагера и се ругаем, и ЦСКА и Левски. Къде ли не? Къде ли не? Може ли и да свършим тая тема, защото да свършим, защото ми малко... Аз не бих имал нищо против господин Насакско-Бургоцки да си търси имотите. Но... Ма никой няма против, законни... Аз имам против даже за законните, защото въпрос на морал. Той човек дойде да спасява България. Той човек не спаси България. Той човек направиха сумата за уми. Не искам сега да ги изрежам, мога да ви кажа много какви е направил. И просто няма морално право да не гледа в очите да иска пак имоти. Това е моето мнение. Точно. Добре, добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Слушам. Доктор Димитров е на линия. Докторе, здравейте, слушам ви. Здравейте и вие, поздравявам и вашите гости. Наско го познавам лично и колкото и Каракачанов да иска да се прекрати темата с Сара, аз си позволя да кажа няколко думи.
Безспорно е, че Сакскобургготски е приел наследство. Но едно наследство има активи и пасиви. Нека Сакскобургготски в Страсбург доказва правата си по активите на наследството, но да бъде любезен да поеме и пасивите, като например заплати дължимото изплатено от България като репарации. Толкова за царя. Сега, връзкам тая тема с днешния ден. Вчера от една много известна телевизия, националната телевизия, много известно предаване, разбрахме, че днеска бил денят на либерализма. Боже мой! Аз не знам дали в България има либерални партии. И никой не се заблуждава, че НДСВ и ДПС са либерални партии, нищо, че членуват в либералния интернационал. На всички е ясно, че те са едни авторитарно управлявани партии. И в тая връзка да се пошегувам, като кажа, че вече, освен либерасти и толерасти, има и джендерасти. Не, докторе, мислили сте го цяла нощ, това да... Откъде да ви знам темата, че да мисля по цяла нощ? Добре, добре. Между другото, гответе се, скоро ще има парад. Парад на джендерите на 9 юни, доколкото разбрах. Интересно, може би някакъв намек за военен преврат. Боже, като нямаме офицери, може джендерите да извършат преврат. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Кажете. Интересно ми е, какво толкова се дърлим, като България се отива? Къде се отива? 5 ноември. Отива се къде Америка, къде Турция, къде Запада. Е, къде лошо ли е това? България? Лошо ли е? И как е хубаво, бе? Къде отиде народа, бе? Къде отидоха истинските българи? Къде отидоха? На горбет, на горбет отидоха, на горбет. Ха-ха! Не на горбет, отидоха да си продават задниците. Добре, о! Добре. Ох, че хубаво. Да. Тук възкликнаха. Има такива сега. Възкликнаха. Добре, следващия зрител и ще минем на другата тема. Добър ден! Добър ден! Няма го зрител. И той е на горбет отишъл. На горбет. На горбет. Между другото, последен за сега зрител. Добър ден! А, добър ден! Здравейте! Здравейте! Сега, значи, попаднах в целта. Първо поздравление на вас и вашите гости, като и с двамата се познавам. Адвокат Атанас Желечев, аз съм съдебен експерт инженер Петров, вещо лице в Софийски градски съд, строителни инженери. Така, с бившия кмет се познавам. Сега, относно кметските имоти. Аз 62-а година бях 18 годишен, ние сме работили, ако искате да се срещам, имам и снимки на самия дворец, Чам Кория, нали, те са бисти с Раги Осип Няков. Ние от ремонт строй бяхме една бригада, която към видите на Министерския съвет, инвеститор беше Величков, убото, нали? А те ни плащаха. Значи, самия дворец беше в разруха. Пожелайте някое вещо лице да се качи на Чам Кория, да види какви бяха изгнили дъските за покрива гора. И там има вити стълби и така нататък. Мисля, че с това нещо ще се докаже, че двойците са получили в едно плачевно състояние. Така, в двореца Вряда също сме работили. Ако искате, телефона ми излезе. Ако искате да се срещнем, и снимки ще ви покажат. Въпреки... Добре, добре, господине, благодаря. Между другото, ремонтирали се, което показва, че и след това управляващите комунистически водачи са се били така гостувани в тия резиденции, за да имат такива ремонти. Нотариални актове да. Трябват, господине, а не доказателства какво е състоянието на покрива. Добре, като е поддържано от онази власт 40 години, това не се ли приспада в сметките, когато не, не. Се... Не. И що? Защото те се го ползвам. Той ще каже, аз ви го дадах, вие ми го взехте двореца, той беше хубав. Ясно. Добре, аз съм, тъй като съм специалист. Господин Солаков, да. Във връзка с корупцията, искам да само две думи да кажа за един казус, да. Защото той е много нашумял, но
В медиите се говори само за едната страна, ощетената, за това, че главният архитект на София не давал строителното разрешение. Става въпрос за небостъргача, който искат да строят на кръстовището на, булевард България и академик Гешов. Те го постриха два небостъргача, точно срещу НДК, същата тази фирма, за да построи тия два небостъргача. Да, но става въпрос сега за това място. Сега искат по-нагоре, да. Да, за когато това място. Когато строи тези, никой не викаше, макар че тия двата небостъргача закриват напълно цялата гледка и въздуха на центъра там. Онези, които защитават интересите на фирмата, казват, тя е собственик, тя така, тя иначе. А никой не казва, дайте да видим как са придобили този имот. А аз знам много добре как са придобили този имот, защото бях адвокат известно време на едни собственици, които водиха дело за реституция на част от този имот. Накратко, как го придобиха? Да. Тези хора, докато водеха делото за реституция, общината продаде този имот или замяна направи под предлог, че моите клиенти не можели да придобият този имот, защото имало подземни съоръжения. А в същото време имотът беше даден на тази фирма. Ясно, това е Никми, доколкото си спомня фирмата. Точно така. Да. Точно така. Но никой не говори. За която слуха говори, че тъй като още там може би ги довършват тия небостъргачите срещу проното, че там ще се премести централата на ГЕРБ. Може и да лъжат градските неслухове. Кой знае? Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Добър ден! Да, слушайте. Добър ден, слушайте. Има някакво въпроса. Да. Първо, преди време съобщиха медиите, че на господин Сашко Горгоцки са предали, подземената комисия предава около 4000 декара гори, на които няма никакви права. Добре, господине, свършваме с този проблем. Оставете го Сашко Горгоцки. Госпожо Стоичкова, вие сте работили с Министерството на вътрешните работи. Напоследък около него са концентрирани както вниманието на медиите, така и критики от обществото. Виждате какво става. Стадионите, боеве. Двамата министъра и главният секретар се явяват с някакви научници, като пирати. Видяхте ги, може би. Нещо така малко дебелашка, бих казал, подкрепа на пострадалия полицай. Смятате ли, че има проблем там и който много се протака от години това с хулиганството, че има само приказки и накрая всичко това изкристализира от начина по който граничарите напускат КПП-тата, 6 души да напуснат едно КПП. Изобщо каква е там дисциплината? Какво куца според вас в Министерството на вътрешните работи? Когато аз бях говорител на Националната дирекция на полицията, това беше преди 18 години. Да. Тогава имаше МВР. Така. Недоубито беше още. Но сега са дошли тези, които тогава бяха курсантите. Искам да ви кажа, че това са млади хора, които просто носят със себе си и този дух на времето от 90-те, когато са расли, на абсолютно безконтролно такъв живот без правила. Тоест, те когато облекат униформата, те прилагат един закон, който е доста противоречив, между другото. Аз не казвам, че той трябва да се променя непрекъснато и да се усъвременява. Нищо такова не казвам. Казвам само, че не можеш да си пазител на реда, да си облечен в такава власт и да четеш просто закона и да си го спазил, да не си го спазил, заплатата си идва. Смятам, че когато МВР беше абсолютно на няколко тласка, беше очистено от старите кадри, нямаше кой да ги научи тези млади момчета и момичета, които дойдоха тогава и започнаха да стават полицаи. Нямаше кой да ги научи как да работят. Знаете много добре, че това да минеш академията на МВР, сега се казваш, тогава ВИПОНД, абсолютно не те прави полицай. Полицейската работа, както журналистическата, си е диагноза в общи линии. Това трябва да се изпълнява от хора, които са и отдадени. И там морала на отделната личност е решаваща, а не въоръжението и не властта, с която си облечен, пагон тогава имаше. Сега са някакви комисари, някакви хора, които живеят в една либерална среда. Премахнаха либерализма. И сега полицейката ще стиска с устата. Дали това
има значение, че премахнаха военния статут на полицията. Ами има значение. Е, това ме има интересува. Има значение. Тогава бяхме всичките военизирани и има голямо значение, особено когато има и по-възрастни, по-опитни хора около теб, които да те научат как да се държиш като полицай. Това не се учи с учебници и пишат в едни секретни тетрадки, by the way, които стоят там и на всеки изпит се ходи в академията, че те си и се явяваш на изпит. Не е така. За да станеш полицай, трябва да има друг полицай, поне няколко около теб, които да те направят такъв истински, за да ти предадат опита си. Този опит не е записан, разбирате ли? Затова смятам, че днес МВР не е онова МВР, което аз познавам. Смятам, че вътре има хора, които си позволяват даже да изпълняват поръчки, като тази маскираната с очилата, която затискаш устата на Иванчева. Това ще ни струва още няколко стотин хиляди обезщетения в Страсбург. Разбирате ли, те правят и грешки по задържане. Те правят толкова нарушения на правата на човека, а са длъжни, просто независимо кой е на среща, да спазват закона и да се държат достойно като полицаи. Аз не смятам, че те се държат като достойно като полицаи. Гледам ги по улица. Ако бяха военизирани, сега всичките тия граничари щяха да отидат на военен съд. А, така. Така. Също така. И уния полицаи, дето ги хванаха, дето взимат подкупи там по районните управления. Най-голямата беда е политическото управление в МВР, да ви кажа. Значи това направиха 2000-та година с смяната и с новия закон за МВР, че една начална учителка да стъпи, както видяхме една социоложка, и вече става шеф на реда и сигурността в страната. Разбирате ли, това е абсолютно недопустимо. Трябва да се изисква компетентност за всеки повиш пост в МВР. Компетентност, а не този, който е политически угоден на сега управляващите. Утре ще взема да дойдат други хора с други представи за сигурност и ще ни сложат някаква пионка там, която ще имплементира в реалността това, което си казали да прави. Той е неудобен, дай да му направим една полицейска акция. Он е пречи там на това строителство. Тук господин Желещ питаше как са предумити мотите на този. Само един детайл. Този, който се явява срещу бизнесмена, който се явява срещу Иванчева и който от 15 години се върнал в България, притежава 50 хиляди от реактора тук в Младост 1 нататъка до около Връсното. Че как се взимат тия това парче земя? То е злато това парче земя. Седнал тук да ни убеждава за съветска власт и едва ли не, че бил много прав. Разбирате, борбата с корупцията не започва с полицейски акции и най-малкото полицейските акции от такъв тип могат да подредят държавата. Но обаче трябва да се върне пагона, трябва да се военизира състава на МВР. Ако не в такава част, която беше в Народната република, но някаква част трябва да има бойци вътре, хора, които умеят да борят с оръжие. Полицайка отива да пази стадиона от футболни хулигани. Една пияна и другирана тълпа. Аз съм била в комисията по футболното хулиганство, познавам лично лидерите на тия. Те минават през целия град, фърлят бомби, никой не обръща внимание. Той бил много съжалявал, че извадил окото, нали, почти на полицайката. А пък полицайката седи там без един щит, когато наоколо се фърлят бомбички. Ми извинете, значи тя как е минала тази академия на МВР? Не мога да ви кажа, защото аз съм минала там. Тя е зад вратата. Значи тя трябва просто зад вратата. Тя е била видима за хвърлянето на бомбичката. Била без съответната защита. Това е недопустимо. Ако тя е полицай, тя трябва първо да се погрижи, да бъде абсолютно защитена от такива неща. Ако се мятат бомбички, има другирани лица. Готова сте за министър, госпожо Стоичкова. О, отдавна. Господин Каракачанов, тази страст за арести дори се прехвърли в новата комисия антикорупция. Виждате новия шеф и той иска да арестува. И той иска вече да прибира. Вижте, каква е тази наслада към арестите? Значи, аз пък одобрявам всичко това. Вие го одобрявате. Защото най-после трябва да почне да се арестуват. Ама дали точните хора ще ги арестуваме? Сигурност народът очаква по-висши ръководители да ги арестуват. Да, народът се недоволен и най-вече журналистите. Добре, почнаха с нещо. Е, да. Ти го чекаш от НАТО, но ти иде от брато. Журналистите да ви дам. Не, казвам, че журналистите винаги не харесват. Това е добре, нека да не харесват. Добре. Все е недостатъчно. Въпросът, аз се радвам. Сега, тук вече може да се разбере скоро дали наистина виновна или не е виновна Иванчева, но че се почна с един такъв арест. И между другото, ако се окаже, че Иванчева е невинна, тогава това ще е огромен удар срещу тази комисия, това ще е огромен удар срещу министър-председателя. Така че това също е положително. Господин Каракачанов, не знам дали се проследили самия процес, когато се обсъждаше и създаваше тази комисия. Тя не се създаде от вчера. Тя се обсъжда вече година и няколко месеца. Помните, нали, къде, при кого, кого да обединява. Вие помните ли
какви идеи има. Идеи майче влязоха тия идеи. Например, вие имате любовница. Примерно говоря, да не вземе да се оплачете. Имате любовница, на която сте купили апартамент. Тайно, вероятно, но сте някакъв член на ръководство на партия. Тези хора трябва да кажат, че имат любовницата има апартамент. Според тази комисия правила. Нещо ме е купил, да, това са свързани лица. Чакайте, откъде на къде? Вие сте в партията, в ръководството, обаче не сте искате... върху някакви парични потоци. Вие сте някакъв граждан. Нали искате да се следи политически или? Като почнем го следим, казвате, що го следим. Те ви навлизат дълбоко в личното пространство. Всичките ни любовници да се знаят апартаментите. А, сега. Така, ма това са свързани лица. Който има повече, господин Желечев, ще каже. Кой на кого е любовница? Аз не знам. Като отишъл на власт, на висока власт. Ако го казвам образно казвам, не само любовници. Там като всичко, отишъл, колата... Като иска да прави, висока, да прави голяма политика, да има много власт, ще търпи тези неудобства. Това е принцип. Говоря колкото после разъблечени българските политици. Не за тия, които са на власт. Не, говоря за тия, които са така гражданско общество. Зависи, добре, попуши. Ама те във всички случаи ползват подставени лица. Така. Няма значение дали е любовница, няма значение дали е любовник. Те използват други лица. Е, сега ще видим декларациите. Те сега са длъжни да ги дадат до края на майли беше, кога въпроса, да видим първите вижте, декларации. Аз искам реално да се изпълнява това. Дали наистина ще това нарушим... Това са кметове, общински завет. Вас тотална вижте, декларация. Това е тотална... Вижте, държавна сигурност, значи, ако трябва да бъдем. Значи не е страшно дали малко ще опрегънем повече клона и ще им искаме повече да се разговорим. Не съм съгласен нека, с вас. Добре, нека да се изкажа. Все пак, за да разберете с какво се несъгласен. Понеже не мога да разбира зрителите. Покрай сухото дърво, знаете. Чакайте сега. Има достатъчно мокро дърво в България, така че нека да огънем малко клона. Нищо лошо, повечето политиците повече да кажат какво имате зад гърба си. Защото аз не мога да повярвам, че министър-председателът е гол като пушка и между другото. Не, той живее като куче, но дали е гол като пушка. Не, оставете любовниците. Закън. Той човек знам. Много работи, нали, няма време за любовница. Въпросът е, че не мога да повярвам, че е гол като пушка, няма никакви имоти и единствено се спестил, защото не си взимал отпуските. Значи всички тези приказки са за наивници. Е добре, ако иска чакайте, да ги скрие парите без сега, да ги без да купува имоти, значи, може ли да ги скрие? Има много начини, но все пак има и много начини, но все пак не е толкова лесно. Трябва да има по-голям контрол върху тези хора. Проблема не е в това, че е записано в закона да си каже любовниците. Проблема е в това, че не се изпълнява закона. Разбирате ли? Всички тези декларации реално не се изпълняват. Декларацията на господин Доган, което пишеше пред няколко години, че там имал апартамент за 1 милион. Еми добре, защо не го питат къде той е милион? Всичко това... И той ще каже, аз бях консултант вижте, на кой беше ние пишем, частник. Ние пишем ни закон, ние понякога пускаме разни такива неща, дето дразнат хората и хората се занимават с триците, не се занимават с истината, не се занимават с просото. И ще видим какво ще направят сега. Сега нали ще ги видим. Добър ден, заповядайте, ало. Ало. Да, тройка с гарнитура, налапайте ми кура. Ето го, то трябва да го потърси тая комисия. Добър ден, заповядайте, ало. Няма никой за сега. Имаше една хубава акция в Сандански срещу автомобилната инспекция, която чуваме по новините, че взимали там служителите, тези, които бяха арестувани, по 1200 евро на ден. Никой от нас не може да си представи просто такава сума на ден. Тук, нали, освен не, може би адвокат, Жилеш, че е виждал по-големи пари на ден. Става въпрос за това, че това е на хубаво. Ето, нали, търсим хубавото. Ето една хубава акция. Аз питам обаче, защо тя е съсредоточена в Сандански, а след като има сигнали срещу заместник министъра в Министерство на транспорта и след като там също излязоха факти за съществуваща корупция. Тоест, когато се борим срещу корупция, да кажем, в автомобилна инспекция, тя трябва да е някакси повсеместна, по-мащабна, по страната, за да може да ги хванеш, а не да хванеш едни и да предупредиш всички останали, защото това е навсякъде, не е само Сандански. По страната навсякъде има такъв тип дребна корупция, която силно дразни, защото от тези хора зависи съществуването на техническите пунктове, зависят прегледите на колите в България, които са на 3 милиона. Така че, ето примерно нещо, което има социален ефект. Но е съсредоточено само в Сандански. И плюс това, трябва да е мащабно, разбирате ли? 5 града да е, обаче в един ден. От думданите кметове на големите градове, като Пловдив, знаете, за него се говори, за други кметове, за тях няма никакви санкции. За Варна... Да, ето. Това искам да кажа, че кога се правят такива спорадични... Иванчева, Сандански... Не казвам със сигурност, но...
Това е положението. А ако се окаже, че неименовно, ще стане кмет на София. Гарантирано. Само това остава. Вие виждате ли, че тази жена има проблеми? Начина по който се реже, тя викаше и изобщо там, тя има някакви нервни проблеми. Да, но това не е доказва нейната вина. Не, не казвам да е, затова ти казвам, че не е за кмет. Тя да. Не е за кмет. Дали е подходяща, какви хора издигаме за началници мен, и градоначалници, това е една много голяма въпросителна. Според мен се е заобиколила с такива, които взимат подкупи. То това най-малкото, че такива са... А то не може да намерите господин Сулаков на терена, а други, които не взимат подкупи. Вие просто давате ли сметка колко дълбоко е корумпирана държавната администрация за 30 години? На САЩ казват, че по съвместна корупция и зависими магистрати. Това значи, щом до там е достигнало това заключение, какво мога да направим ние тук, господин Желечев? Щом държавният департамент, нашите най-добри приятели, дето... Моля за държавният департамент за нас е икона. Значи, да, ние се молим на него, каквото той каже и като така, Господ е казал. Ама най-малкото е икона. Значи държавният апартамент... Не стига с това апартамент. За държавният апартамент. Те са наистина като един апартамент. Клюки събират и кой носи клюките от съседния апартамент? Абсолютно. Баба еди коя си. Значи повечето информация се събира тук от нашата така наречена той, който не е на власт, плюи той, който е на власт. Това е България. Добре, защо, например... Не е толкова голяма корупция, легендата за липсата на свобода на слово. Ето, който каквото иска, това си говори. Така, значи, сега какво говорим? Веднага ще ви кажа. Това не е липса на свобода на слово. Основният проблем е следния. Липса на чуваемост на това, което се говори. Основният проблем е следния в момента. Да. Че има концентрация на медиите, която се крие. И, как се крие? Всички знаят. Ние знаем неофициално. Нищо не се прави срещу това, нали? Като неофициално не знаем, никой не търси по закона за къде си конкуренцията, говорим, господин, че трябва да има по-малка концентрация. Тук. И на още едно-две места. Да. И... Айде да идем в БНТ да си поговорим малко с вас. Как БНТ, например... Айде в BTV. Айде да идем в нова телевизия. Да си поговорим така, както тук си говорим. Ако пуснете нова телевизия и BTV, все едно, че са под кълъп прани двете им емисии новините. Ама абсолютно едно и също. Просто то е скучно да ги гледаш. Шакайте сега. Не забравяйте, че те са главни консуматори на рекламни пари. Нали? Те значи, трябва да внимават, да не засегнат корпоративни и други интереси. А пък рекламите са още по-концентрирани. Да. Това също не се говори. Рекламите са в 2 или 3 ръце. Точно за това говорим. Това е проблема. Иначе, аз това казвам, има корпоративни интереси, но общо взето Сашо Дико псува от една телевизия. Вие псувате от друга, горе-долу това е, нали? Да. Плюс това имайте предвид, че и вие също псувате, защото по определен тертип, защото и вие сте такава телевизия, която е подчинена на партия, нали? Нищо лошо. Да, ама ние никога не сме, поне в тия предаване, това е положително. Това е факт. Да. Това е факт. Но една птичка не прави. Ето, не казваме нещо в защита на правителството, напротив. Вие сте на принципа да доказвате, че България има вашия пример, го дават, ето има свобода на словото. Не е това. А искате да кажете, че нас не използват. Да. Затова сме на 111-то място, защото не използват. 85, да. Примерно, процента концентрация. Защото Нора е журналистка, аз за това я питам. Според нея, защо такова мнение има и къде, кой го формира това мнение? Тия репортери... Без граница, какви аз, хора са? Значи NGO-тата... Ма те събират от тук информация. Но се извинявам. Да. Само да ви кажа една цифра. Значи, не издавам държавна тайна. Едно време агентите, които работеха тук и събирах информация за секретните служби в чужбина, бяха 14 000. Да, агенти чужди, шпиони, скъде. Българи. А, българи, да. Имаш един лав в една книга на Димитър, как се казваше, ето в локала България, гледаш, вика, и на всека маса вика агент и отдолу вика пари от вестници се взимат от чужди делегации, нали? Да. Представители на чужди делегации. Значи едно към едно възпроизведохме началото на 20 век. Едно към едно. Сега не ги раздават в локала България, той е затворен, защото частен вече и не знам какво ще правят там. Обаче навсякъде събират информация за ситуацията. Хора, които получават пари от чужди секретни служби. Аз не мога да съм сигурна, че 111-то място е действително за свободата на слово. Чапа толкова. Момент. Да. Вероятно, Саше, да бе съглас, поддържам те. Време, чакай бе, Сашо, чакай. Поддържам. Значи, да, добре. Това, което се опитвам да кажа, е, че действително концентрацията, значи това, което говорите за рекламния пазар, не може да си издържаш. Примерно, един вестник, няма да му казвам името, има себестойност 1,50 евро. А се продава за 50 стотинки. Значи, това, което пълни 50 стотинки до 1,50 евро, което са към 3 лева, нали, от себестойността
отделно разпространени и другите стотинки, които се трупат горе, значи 3,50 трябва да се продава този вестник левове на пазара. Отделно разпространението също е концентрирано. Това, моля те, не ме прекъсвай наистина. Тази разлика между 50 стотинки и 3,50 реална пазарна цена се попълва от рекламодателите. Какво се случва? Тъй като парите, т.е. рекламния пазар все повече се сви, тези пари намаляха и вестниците масово абдикират из интернет, защото никой не купува вече толкова много хартия. И съкръщават журналистите, които няма къде да отидат да работят. Тези, които остават, са най-приближени до този, който всъщност продава рекламните карета във вестниците. Т.е. главния редактор. Има едно междинно звено, което се нарича Media Share, примерно в големите телевизии. Това са няколко рекламни фирми, които продават на рекламодателите, да кажем, време в прайм тайм, извън прайм тайм, в големите телевизии. Това са пакети с реклами. Това са комисионерите, да. Пакети, рекламни пакети, между телевизията и този, който дава парите. Там е съсредоточен контрола върху... Върху свободата на слово. Върху свободата. Да, защото тези хора, комисионерите, всъщност те са абсолютно невидими. Ние казваме, ето, Пещерска, извинявам се, еди, коя си ракия, се рекламира, еди, къде си, тъй като този е близък, нали, на властта, така и така ми говорят за еди, какво си продажбата, примерно, на нелегален алкохол. Това е абсолютно измислена от мен ситуация. Но по това се ориентират хората, кой им говори истината от екрана и кой им не им говори. Еврото. Аз съм против еврото. 1986 година. Давали сте ми работа на времето. Да. Искам да ви питам. Кога на вас са ви показали една сметка, както вие сте ме учили на журналистика на времето? Кога са ви предали една сметка с колко ще се дигне, колко евро ще станат заплатите? Нали? От 300, 400, 500, 600, 700 лева, които са най-масовите. Колко ще стане тока? Колко ще стане, колко евро ще стане тока, парното, водата? Колко ще бъде основната в евро, основната издръжка на живота на месец на едно домакинство от четиричлено семейство? Някой да ви представи тази сметка? Как така изведнъж от ваше име, от мое име, от тяхно име, без да сме питани, изведнъж имало, разбираш, политически, обществен, национален консенсус? Не е верно. Това тук идват гости и казват, излъга, че в самата Германия е имало големи сътресения. Моля ви се. Да. Бити ви излъга, че нямало, разбираш ли, да ни се вдигне нищо, всичко. Живота минава само от лев в евро. Мачкаме лева, взимаме еврото и в същото положение, ма да питаме гърците, а да питаме естонците, че 30-40% гърците тук, които идваха и бяха в Глобо, където съм работил, ми се оплаквах, че поскъпнал живота в ден първи. Естонците има в YouTube, навсякъде в интернет, клипчета, в които хората обясняват какво се е случило с заплатите и с цените на основните стоки. Как може такъв важен въпрос действително да не бъде подлаган на референдум или ако не е референдум, поне да бъдем питани? В крайна сметка, първата девалвация 98-99 година, не първа, тя беше поредната, девалвация на лева, когато с парите станаха скъпи, че нашите заплати тогава от 200-300 лева имаха покупателна стойност много по-голяма от сегашните 6-700 лева. Ами, разбирате ли, има една скрита инфлация. Били сме в борт, не можело заплатите. Бре, и та мантра напоследък взе да се разчупва. Има 30-40 милиарда евро за този борт. Питам аз, кой се е наточил да ги вземе? Ако махнем днес борда, ще ги откраднат нашите финансови мафиоти. Ако влезем в еврозоната, ще ги откраднат еврофинансистите. Хайде да решим какво ще правим с тия 34 милиарда, които ние сме си спестили за 18 години. С това, че харчихме по-малко, с това, че понижихме жизнени си стандарти. Децата ни тръгнаха недооблечени до крайни, не казвам, защото българина и залъка се ще извади за детето си от устата. Но разбирате ли, гневна съм, защото никой не ни пита, говорят от наше име. И си изпълняват, разбираш, и на европредседателството, там има едни точки, Борисов си ги отмята с шавки отстрани, това трябва да направи. Не му се получи Истанбулската конвенция, па всичко ще направим и да не му се получи и ЕРМИ 2. Предверието на еврозоната. Другото тук искам да кажа, че многократно са присъствали хора, които са двойни граждани, живущи в Германия, идващи си тук, казаха, че много драматично са посрещнало там смяната от марката в еврото. Щом на една Германия, която знаете колко е могъща икономически, имало сътресение и то продължение. Предлагам да продължим тая тема, защото тя е сериозна. Да. И се заслужава повече от... Така е, аз сега също смятах да е подигнато. Ето, сега да кажа малко. Да. Значи, първото, съгласен съм това, което каза Нора. Вероятно, може би ще има сътресение с прехода от лева към евро, но това не е най-важното и най-проблемното. Има нещо, което е много по-важно. И то лечи в това, че наистина има консенсус политически елит.
А голяма част от народа не разбира за какво става дума и се чуди сега кое е истината. Защото няма информация по въпроса. А истината е много проста. Нашия политически лид, целият, от ляво от дясно, то ляво от дясно, нали знаете много условно в България, но целият спектър са за влизане в еврозоната, в клуба на богатите. Защо? Ами ние всъщност от 90-та година насам, но най-вече след 96-та-7, ние се отказахме от така наречената монетарна политика. Господин Борисов надали е чувал за какво става дума. Става дума, че банката може да провежда парична политика, да решава лихвите и прочее, т.е. вие имате собствена валута, с която стимулирате икономиката. Това в България го отказахме. Повече от 20 години това в България не е съществува. Ние не се интересуваме това. Ние се отказахме от наша собствена икономическа политика и затова сме на последно място в Европа. Нещо повече, така наречената кредитна политика, т.е. взимането на заеми, външни и вътрешни, това също е начин да се стимулира икономиката. Нали? Ние всъщност взимаме заеми само по конюнктурни причини, политически. За да си решим някакъв проблем, после го връщаме и сега е много смешно, между другото, да гледаш как БСП реагира. БСП преди една година беше: о, ако взимате заеми, ще рухне държавата. Сега обратното. Връщате заеми, пак е лошо. Значи просто те нямат, не ги интересуват. Те въпроса да бъдат на обратното, нали, на това, което е властта. Но истината е, че и двете политически сили, основни, така да ги наречем, те не се интересуват от управление на икономиката. И от тази гледна точка на целия политически елит е много удобно да се гушнем там в така наречения клуб на богатите и да бъдем келнерите. Тоест, ние пак ще бъдем най-слабата икономика. Ние ще бъдем, както за България и Видинския край, никой не се интересува от него горките, нали, така наречената северозападнала България, ние ще бъдем северозападналия край на Европа и ще продължим да бъдем, защото няма да има някакви икономически лостове за развитие. И да не забравим най-важното, че пресъхват европейските кранчета от 20 и коя беше там година. Така. И тези милиарди, за които каза на Нора, тия спестени с други под милиарди, ще бъдат, значи, последната, ние ще ги изедем, последната защото кражба, която ще се направи тук на нас. Ги, да. Ние, дали ще ги украдем е друго просто. Не, ще ток при тия смяна на курсове. Не, ние ще ги изедем по-скоро. Ще ги изедем в неразумни проекти, защото ние нямаме български политически елит, не желая и не знае как се управлява икономика. На него му дай пари, той ще ги изкарчи. Той няма да ги вложи в производства. Няма да направи начин да се развиваме. И забележете банките. Ние имаме само една българска банка за развитие, която е държавна. Която вместо да отидат всички пари, които отиваха, знаете, в КТБ, която фалира, и всъщност това е голямата политическа смищане, която се извърши от целия политически елит, те дадаха държавните пари, ги дадаха на КТБ, което ги разграби, фалира. Вместо те да бъдат дадени на българската банка за развитие, която държавно да се стимулира средния бизнес. Ето така правят нормалните държави. Щеха да паднат лихвите по този начин. Защото ако тази банка беше раздала този милиард на дребния бизнес на ниски лихви, целият банков сектор, независимо, че не е под контрол, защото е чужд, ще да намали лихвите и щяхме да живеем по друг начин. Ма и печалбите на чуждите банки къде отиват? Какво ползват естествено, българската държава? Ние фактически ние тук сме една територия, от която банките взимат ресурси и тайко по най-различни начини ги прехвърлят в чужбина. Да. Защото там имат интерес да ги инвестират. Тук нямат никакъв интерес да го правят. Добре, добре. Ето, това е всъщност проблема истински. Добре, искаш да кажеш нещо. Да, искам да кажа нещо. Абсолютно отказа от парична политика се нарича от самостоятелна автономна парична политика. Само ще допълна, че даже и печатницата на пари сме дали на една френска фирма. Искам само да кажа, че ефекта от влизането ни в еврозоната ще бъде катастрофален за самата държава България, за нейните природни ресурси, особено прясната вода, която на Балканския полуостров не е съсредоточена там, където са най-големите групи население, към Турция. Нашата прясна вода ще бъде обзета под формата на ВИК съоръжения от една единствена транснационална компания, която в момента владее гравитачната Софийска вода и дигна с 60 стотинки. В момента на 2,50 ни дигна, 2,30 или 2,50 ни дигна кубика с прясна вода. Искам да кажа, че влизайки в еврозоната, ние и отказвайки се тотално от последния остатък от суверенитета ни, от контрола върху паричните потоци, отваряйки всичко за износ, внос на капитали и така нататък, тук ще стане едно движение на капитали, които ще отиват там, където, примерно, има природен ресурс, който да бъде източен, нали, максимално взета печалбата и след това той не може си навие остатъка от разораната земя и да си я носи там вкъщи да си я гледа. Той си остава за нас. Боливия е това, което съдбата на Боливия, това, което ние трябва да гледаме, когато
Искаме да видим бъдещия сценарий за нашата република България. Боливия е богата на медни, на сребърни залежи. Е била източена, имала е достъп до Тихия океан. В момента тя е отрязана чисто териториално достъпа си до Тихия океан. Боливиците са натикани из планините и само могат да гледат изчерпаното им природно богатство. Докато е имало сребро, докато е имало мед, всичко е било наред. Зели им в Кочабамба, например, имаше едно 2000-та година, един протест. Същата фирма, която днеска владее Софийска вода, там владее водата в Боливия. И 2000-та година планва огромен народен протест срещу въпросната фирма за това, че им забранили да събират дъждовна вода. Хората не са могли да си плащат сметките за вода и започнали да събират дъждовна вода, за да се къпят и да си мият съдовете. И накрая с хеликоптер Апачи на американските военно-въздушни сили са ги евакуирали представителите на тази компания от покрива на Световната банка. Тук се предвижда водата да стане само в София. Най-ниско 8, най-много 12-13 лева. Било социално поносима цена. Колеги, аз съм завършила Икономическия университет в България. Никога, никой не ме е учил, че дадена цена се определя по социална поносимост. Определя се от много фактори, но основно по нейната себестойност. Добре, имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден. Много бързичко, Стефанов. Няма да слушаме конспирациите ви. Казвайте. Ама защо няма да ги слушате? Ами защото при вас се получават някакви странни неща. На вас себе пречи международното положение. Ами искам да кажа, че дето казахте, че България е на 111-то място. Да, да. Ето, вие говорите по една телевизия и не може да кажем, че сме на 111-то, защото вие, що ми вие говорите, значи сме много по-добре. Ама естествено, то е естествено. Но трябва да кажете, че основният проблем на всяка държава, това го вижда и Ердоган, това е дълбоката държава. Ага, вие влизате сега в тази тематика, кажете. Дълбоката държава в Америка има по данни на бивш служител на ЦРУ 4 милиона доносника, платени доносника. 4 милиона са в Америка. Еми, те нашите отидоха там. То няма не остана тук доносник. А, така. Да. И те снимават държавния апарат, никой да не го бутне. Така. Това е проблемът на всяка държава. А не всякта е много икономическите проблеми. Да. Проблемът е доносническата мрежа, която е на връх в Америка. На вас, стига ли ми пенсията на вас? Стигаме, да. Не, тогава сте щастлив. Добре, следващия зрител. Добър ден. Ало. Ало. Да. Понеже се чуват някакви басни там при вас, че виждате ли, при социализма се взимали 200-300 лева. Не при социализма, а преди Костов да размаха кълъчката, не при социализма. Да, някаква червена бабичка разправя. Добре, ясно. Няма какво да разправяме. Добър ден, заповядайте, ало. Ало. Това е директ. Не мога да се бори. Да, слушам. Първо ти си в зелено. Аз съм ги предупредил, почнете да обиждат, ги изключвам. Кажете, слушам. Нямам такова намерение. Не на вас, говоря за предишния, да. Имам прекрасна съпруга, имам прекрасни деца. Така. Живота в България е прекрасен. Не. Но както казахте вие едно време, най-добре е, но го каза един прекрасен психолог, доктор Николай Михайлов. Той каза, най-добре е в България, това се става да няма никакъв добър до нищо и тогава в България ще съществува и ще преспрежа. Никакво, какво да няма? Да няма, т.е. да не разбира от нищо. Аха. Т.е. нищо да не разбираш, тогава си велик, така ли? И тогава България се съществува. Всеки си има теория. Ми ето, вие сте наред, значи. Вие от нищо не разбирате и сте щастлив. Ние напротив. Вие па сте наопак. Има една 40 години трудов стаж. Е, това нищо не говори. Там като зоотехника, айде да речем общинско образование. Mm-hmm. Но съм и строител. Последно 18 години бях миньор. И трябва да ви кажа, че не беше лесно. Добре, благодаря ви за участието в нашето предаване. Доста един зрител. Добър ден, пригответе анкетата. Добър ден, ало. Добър ден. Кажете. С
само така един въпрос към първия демократично... Избран кмет, да. Моля. Ало? Да, слушам ви. Ами, нещо да кажа за купонната система и как така беше по негово време. Как беше спряно строежа на метрото и как беше подготвена почвата да насъпи Никни, Стефан Софиянски, Антон Николов и така нататък. Ето, слушайте, той ще ви отговори. Няма да ви изключвам, слушайте. Кажете, защо се изключвате? Нали искате да чуете? Решил, че ме е затапил, може би, затова. Да, добър ден. Кажете, господин Каракачанов. Да казвам. Значи купонната система, аз се гордея. Аз не си спомня, имаше ли така? Имаше. Единствено в София беше въведена. Аз бях в чужбина, не си? Да. Единствено в София беше въведена. И... За какво? За всичко? Ще ви кажа, не. За основните продукти, като хляб, масло, мляко и такива работи. Защото тогава, ако си спомняте, освободиха цените. Почна така наречената шокова терапия. Първа ли беше? И аз даже говорих многократно с тогава министър Костов и му обяснявах, че това ще удари по населението. Нещо повече. Ще стане огромна спекулация, което и се опитаха да направят. И всъщност купонната система, която въведахме и простоя някъде 3-4 месеца, попречи на спекулантите да удушат хората. Имаше осигурено минимално необходимото за населението. Между другото, това се е правило във всички големи държави, особено когато са европейски след Втората световна война, когато са имали именно такива проблеми. Така че аз мисля, че това беше една отговорност и хората, които ме грубо казвано нападат за това, това са тези, които бяха заинтересовани спекулата да процъфтява в София. Да, между другото, вие сте малки тук. Аз ви попречих аз си спомням, да края на 40-те години имаше пак купонна система. Винаги когато даваха по един купон и билешка, може да си купиш палто за 4 години и един плат. Та даже не е и палто ушито, ми си купуваш един плат и ходиш да го шиеш. Изобщо всичко беше с купони. Даже имаше ни купони ТФР. Тежък физически работник. Това, който успееше да се здобие, получаваше повече храна. И месо получава. Подкрепа на това, което казвате. След война, а сега? Купонна система, от промяна на системата и от вързането на цените. Какво съм чувал от моя баща, защото аз бях дете след 9 септември. В село, на вечерят на изборите за Велико народно събрание, в селото е донесен само един чиф купринени чорапи. За цяло село, моми, млади булки и така нататък. И кмета на селото е предлагал на лидера на земеделците Никола Петковисти да даде бележка той да купи този чиф чорапи за съпругът си, ако убеди своите съпартийци да гласуват с бюлетин на Отечествения фронт. Така че, наистина, и тогава... Парцални топки играхме, докараха гумена топка, беше събитие за нас. Каракачанов, върнахте вие след военния период. Значи, това беше между другото тезата на седесарите, които казваха... Вие не бяхте ли седесар? В България... Не, аз в момента има разлика между... Кака беше... Чакайте. Коя партия бяхте вие? Чакай да уточня. Ако дадете думата, ще кажа. Значи, както каза Иван Костов, онова СДС, 90-91 година, което беше коалиция антитоталитарна от партии, няма нищо общо с това СДС, което той учреди. Значи, аз съм учредител на онова СДС. Ето права, Нора, вика не. Не, момент. Тя си беше коалиция от партии. Естествено, ако бе, СДС, нали СДС беше? Да. Но това не е това СДС. Като лидер на екогласност. Екогласност и на зелената партия. Всички бяха под един байрак. Сега, искам обаче да се върна към 91. Значи, ние първо с това спяхме спекулата в София. Нещо друго да се похваля, все пак и аз веднъж. В цяла България беше спряло парното. Тогава зимата караха без парно. Единствено в София не спря парното. Знаете ли защо? Защото аз направих с договор с Москва и ми изнесахме вино и презервативи, разни такива работи. А оттам внесахме, мазут. 3000 тона мазут. Всеки ден стоях на телефона заедно с един служител, който проверяваше къде пътува влака, защото тогава изчестваха цели композиции. И го следихме от Москва до откъде дойде до София. Ма такова и осигурихме парно за хората. И няколко думи за Никми и за Софиянски. Значи след мене дойде великият хидролог, който между другото инженер-хидролог, професор Янчулев, земеделец. Не, той беше от всички партии, но няма значение. Софиянски дойде след него. Така че аз връзката ми с Софиянски, нямам пряка връзка с него. И какво е правил, той не мога да кажа. Дайте анкетата, защото времето напредна. Разбрахте ли, че арестувахме една кметица?
А, не, не знаех това. А в Америка арестуват ли разни политици, корумпирани? Ами, ако са на лоши, разбира се. Да. Им дават големи присъди? Да, разбира се. Вие може да се каже като една американска българка, какво мислите за българската престъпност? Има много там. Имат много. Тук е много малко, сигурно. Да. Да. Им дават по 30 години, нали? Имат и много хора на живеят навън. Също? Беднотия? Да, да. Нищо не мога да кажа. Виждате, че всеки момент дават разнородни мнения. И в този случай ние, цивилните граждани на държавата, не може да се ориентираме кой крив, кой прав. А с такива арести ще успеем ли да оправим държавата? Ако са виновни и съответно има арести, да. Но ако са невинни, няма да може да оправим. Как невинни? Те толкова много доказателства събраха. Не, аз говоря по принцип, а не за случая. О, далече съм. Аз съм в банки. Много съм далеч. Ама все пак, това е много зрелищен арест. Зрелищен арест, но какво да правиш? Ще успеем ли така да оправим държавата? Не. Какво ще стане? Не знам. Не знам. Пенсионерка съм от 6 години и само седа и гледам. Викам... По телевизията? Като филм? Съкате с език? Язък, че строихме толкова години. Държавата? От 70-та година. Транспортно строителство и сега като гледам всичко как се руши, не става жал. Мисля, че много по-късно беше, ако е спазен закона. Добре. Ще успеем ли така, като ги арестуваме всички корумпирани един след друг, да оправим държавата? Не, бих предпочел по-тиката работа, изявленията накрая след присъдата. А според вас от 10 до 30 години много ли е за такова нещо? Мисля, че не е много. За по-големи престъпления, по-голями наказания. 250 000 евро за вас много ли са? Изключително много. Смисъл? Смисъл, че и 5 живота да живея не мога искара. Докато някои ги изкарват за ден. И за час? Да, и за час. Добре наприха, бе. Всички кметове са така. Да. Много има, всички взимат. Няма кой да не взима. Ама ще оправим ли държавата така, като ги арестуваме? Не. Ще я пуснат. А ще няма да я пуснат, що? Ще я пуснат, не бой се. Минава време и я пускат. Има някой престъпник от затвора от големите. Некои. Некои с пари. Аз съм лежал толкова време, няма никой с пари там. Само около шари. Ама все пак, вие, щом сте бил в затвора, 10 години много време ли са да ги прекараш там? Аз служах 17. И как е? Не, кой как се уреди навън? И там е като навън. Аз мисля, ако си плати, мога да си живее по-добре вътре. Може. Може и дават. Не пресрочва на половината, като си плати. Изглежда ми малко по-късно. Не е редно такива по-късни неща да се правят. Четох един мнение на споделяния в щатите как се случват подобни работи. Много тихо, много спокойно. Ако има някакви наистина основания за това нещо, трябва да се изчака мнението на съда. Може би трябваше да й донесат един стол да седне. На кого? И на кметиста да не седи права. Не знам дали това. Просто по време на арест. Трябваше да стане по-човешки. Да. 10-30 години много ли са за вас? Какво значи 10-30 години? Толкова ли се дава при тези? Еми, ако се докаже, че е толкова, че е тежко престъплението, 10-30 години, аз се съмнявам, че въобще ще има някакви такива присъди, защото ако е чисто досието, би трябвало да е намалено наказанието. Условно ли? Би следвало да е така, да. Ама то това са по новия закон и специализирана прокуратура специално я създадаха, тая комисия специално я създадаха. Нещата са дебели тук. Ами това е много хубаво, нека да видим как ще си слушаш работата. Аз не мисля, че имам мнение за това, тъй като също съм за 15 години и не се интересувам толкова от тези неща. А видяхте ли по телевизията какво стана? Не гледам телевизия. Вие сте млад човек, който не гледа телевизия, да, какво правите? Харесвам. Ами харесвам да излизам навън, да снимам, да рисувам всякакви изкуства, такива неща. Много се радвам и пожелавам успех в личен план. Благодаря ви, много лек ден. И това че...
Остана, видяхте, уважаеми зрители, зрителите какво смятат за кметските истории тук. Затова докарахме днеска един така очертаващ се кмет, който се оказа, че е спасил София от студа през онези тежки времена, когато беше кръстена Луканова зима ли, господин? Луканова. 90-91 година. Исторически. Госпожо Стоичкова, четох едно заглавие — Еврокомсомол ти летиш като сокол. В един ежедневник става въпрос за европейския комсомол, който се събра преди няколко дни в София и който по стар български обичай го заведохме на кръчма и след това на бар. Нали знаете, у нас и, така е. По още по-стария български обичай, издадохме четата. Да, издадохме четата. Но тук стана един много интересен спор. Дали това е бъдещия елит на Европа? Хора, които дойдоха и почнаха да се занимават, кой да им плати билетите, кой да им плати почерпките, кой да им... Никой не говореше по същество, никакви дебати и така нататък. Това ли поколение расте в Европа? Да. Не само в Европа, но и в България растат поколения, които са възпитани консуматорски. Те растат в относително благоприятна среда. Особено тези, които са подготвени да бъдат бъдещи европейски. Това ще е елита, който ще ни управлява, дай Боже. Това са хора, които презадоволени, могат да кажа, хора, на които гладни не са стояли, които потни вода не са пили и които, за съжаление, ще управляват ресурсите на цяла Европа след няма 5-6 до 10 години. И всички, и живота на всички нас. Какво излезе от цялата тази дандания около този еврокомсомол? Аз смятам, че ние като бяхме млади, доста лудеехме и не отстъпвахме по голяй, как да кажа, господин Солаков. Всички тук сме били млади, помним, не беше чак толкова отдавна, помним, че ние като млади хора се забавлявахме доста добре. Въпросът е в друго, че те са събрали не на голяй, тук не сме ги поканили, а сме ги поканили да чуем какви са техните идеи за бъдещето, което те ще управляват, и ние не чуваме това. Виждаме ни голи мадами. И те им се радват. Слава Богу, че не се радват на голи мъже, бих казал. Това е единствено. Ама някой се обадил, че трябвало да има равнопоставеност, трябвало да има и мъже. Значи имало и от... Да не кажа от уния, че има някаква комисия специална там и тя като първо институционална съд. Ама вижте какво, това нищо лошо, както казахте вие. Ама има нещо такова сега. Тие хора... Ние се забавлявахме, верно, ама тогава имаше... Помните ли 60-а? Къде ще помня? Вие сте млади хора. Не, а сега съм се раждала. 68-а година имаше световен фестивал на младежта. По същия начин българската младеж за пръв път се сблъска с западната младеж, която дойде тук на крака. По прашките събития. Да. Не, още не бяха. Не, ще говори 68-а. 68-а беше пролета, беше с фестивала, а прашките бяха есента. Те беше почнала прашката поле. А, вече кога да, но не събитията. Да. Да, ето го комсомолеца, той ще каже. Да, и тогава, помня го Петър Младенов, няма да го забравя, той водеше щаба на... Той беше млад комсомолски водач, водеше щаба, не излизаше от студентския клуб, пиян кьорк и тук пиян по цял ден беше. Това беше неговото основно занятие. И тогава имаше такива масови рок-концерти, сказки. Ма тогава имаше много по-смислени дебати. Ние се сблъскахме за пръв път с западняците, като ги мислехме и ги благотворяхме, че тия съдето, оттам идват дънките, оттам идват песните, оттам идва живота. И изведнъж видяхме, че и те са гола вода. Разбирате ли за какво става въпрос? Че ние винаги сме се подценявали, смятали сме, че сме някакви тук бимбистанци, но като се сблъскахме, видяхме, че консуматорското общество, за което говори и Нора, си е съществува и че това не е безмилостно. Ето, вижда ги и тия сега. Ами, възпроизвеждат се дебили. Да. Хора, които чоплат в интелигентността им, стига колкото натискат копчета в айфоните. Разбирате ли? Да. Това е поколение, което като му сервираш салата, почва да я снима, не почва да яде. Разбирате ли? Това е поколение на как да кажа, стига цивилизацията. Една точка и тръгва обратно назад. Но... Поколение, което е дошло, и отчетохме и това политическо мероприятие, защото взимаме пари за това. Разбирате ли? Значи там, където играе парата, нито има морал, нито има смисъл, нито има цел. Ето, това се случва на политическия терен. Особено сред младежите. И това е фатално, защото те с техните стандарти и представи за живот отричат въобще съществуването преди тях.
Тоест всички трябва да се подравним по техните стандарти, за да изглеждаме модерни. Другото неприятно чувство, че местните комсомолци се втурнаха да бранят властта, като искаха да кажат, че едва ли не... И то заради това беше големия скандал. Да. Там председател им излезе и каза, че който ка не кара да... Да, лекопляскаме на Бойко Борисов. Оттам тръгна скандала, а после вече се разчу, че са ги водили. Скандала, тръгнаха па да защитават Бойко Борисов и то заместник министра на външните работи, което не му е работата. Ето, това е комсомол сега. Да, комсомолица, но от всякъде. Гърмита, гърта, дрънка. Аз все пак малко да смекча на ново. Хайде, към финала сме последни думи. Искам все пак да кажа, че не само по нашето време бяха прави краставиците и големи доматите. Да. Малко да не прекаляваме. Това поколение си има своите достоинства, има си своите... Разбира се, никой не казва, че... Даже виждате, че толкова са достойни, че напускат масово държавата. Да, страшно достойни. Предатели, абсолютно. Добре, старото поколение няма ли вина за това, че те напускат държавата? Не знам, вие ще кажете. Аз мисля, че имаме. Значи основната вина да бъде една такава държавата и младото поколение да е такова, сме те, които сме го възпитали и са направили такава държавата. Да, не се забравяме. Добре, господин Желещев, на финала какво може да кажем? Някакъв оптимизъм има ли в бъдеще с съдебната система, която вие така отпряко следите? Има ли нещо тук в оживлението сред прокуратура, сред наказателни органи и така нататък? Оптимисти сте? В съдебната система има много достойни хора, че има и кариеристи, и корумпирани. Спор по този въпрос не може да има. Но аз мисля, че с течение на времето нещата малко от малко ще се оправят. За мен единствената полезна работа, която свършиха с така наречената съдебна реформа, е, че Висшия съдебен съвет се избира пряко от съдиите. Унази част, който съдебния състав. Това показва... че съдиите са независими и могат да вкарат онези. Да. Тъй като обаче има един така подозрителни моменти, където за една бройка започват Съединените американски щати да арестуват у нас. Аз от това си казвам, ние тия договори за правна помощ, дали така ги изпипваме до край? Знаете случая, който едва ли не излезе министра на правосъдието да докладва, че сме спасили български младежи, да не ги арестуват шерифите и да ги изнесат тук. А в същото време арестувахме едни политически дисиденти и ги предадохме на турските власти. Тук няма ли противоречие в тази съдебна система? Едно говори, друго прави. Аз това казвам, че все още има хора в съдебната система, в прокуратурата, които се подчиняват и изпълняват волята политическа... на управляващите. И това не само в съдебната система, и в Конституционния съд. Там, там е голям... Финални думи. Добре, кажи Сашо и после Нора заключава. Финалните думи самите във връзка с това, което и стана дума и господин Желещев, че все пак има и много хубава светлина в тунела. Самия факт, забележете, не за първи път българското население излиза и казва, не искаме те момчета да ги дават на чужди хора. Обществен натиск, ама дали това е нормално? Напротив, юристите да не оказват, па народа да оказват. По-важното е, че народа оказва. Юристите, крайна сметка, ще си влезат в коловоза и ще вършат работа си, ако има народ на среща. Добре, Нора, финални думи. Аз смятам, че народа никога не е решавал нищо. Чак толкова много, освен по време на революции. Смятам, че политическият елит плаче за подмяна. Смятам, че е абсолютно вреден в този си вид да продължава още 10 години да управлява България, защото той влачи към едно място, от което трудно ще се измъкнем. Да, за съжаление, обаче... Смятам, че ако има някаква роля на народа, тя трябва да е малко по-активна, да се информирам. Тоест по-активна позиция, както на времето казахме, гражданска позиция. Не само да се информира, не само да драска из Фейсбук, но и да реагира на това. Аз съм за това да се изразява народната воля по всякакъв легитимен начин, включително и с протести. Сега това, което се задава за еврозоната, трябва да бъде първи основен въпрос. Дайте сметките. Дайте курса на лева към еврото, за да можем да се ориентираме. Добре. И за това няма да излизаме на площада да викаме оставка на Бойко, а ще казвам дайте сметките. Да. А не да пишем само във Фейсбук. И не е нормално в деня на военния преврат 9 юни да правим гей парад. Преврат, гей парад. Довиждане до утре до 10:30. Чао!